Още веднъж добре дошли на нашия международен вебинар. Казвам международен, защото има хора от най-различни точки на Европа, не само от България. Семинара или вебинара ще продължи 1 час и за мен ще е изключителна чест и отговорност от името на човек, който ви е поканил днес да ви разкаже една информация, която може да промени вашия живот, ако вие, разбира се, искате а, да го направите. Как да увеличим доходите си и да променим живота си с LR? Това е основата на нашия вебинар. Това е нещо, което мен винаги ме е вдъхновявало и ме е давало така мотивация и криле. Още от самото начало, когато аз започнах да продължавам да го правя, да го работя, да го развивам, да го споделям с всеки един човек, който срещна, и това е истинско вдъхновение. Днес ще разберете как, ползвайки системата на LR и на екип Inspire, вие може да увеличите своите доходи и също така и да промените живота си. Много е силно, когато говорим за промяна на живот, но в крайна сметка това е факт и всеки един човек се стреми по един или друг начин да променя своя начин на живот. Едва ли има човек на тази планета, който се е родил и който в момента съществува и не иска да промени живота си към нещо по-добро, не иска да има нещо по-добро в своя живот. Аз съм убеден, че няма такъв човек. Всеки човек, колкото и да е благодарен и да е щастлив от това, което има и от това, което е, той въпреки всичко и своята благодарност има нещо, което би променил, има нещо, което би добавил. Затова ние се развиваме, затова света се развива и живеем в едни различни времена от тези, които бяха преди 20 години. Така че днес ще говорим и на тази тема. За какво мечтаят хората, от какво имат нужда. Любимата ми дума мечти. Често така използвам, обичам да говоря за мечтите. Някои хора казват, аз нямам мечти, аз съм по-скоро реалист, но всеки има своята реалност и аз пак повтарям, за мен и според мен, дълбоко в себе си, всеки един човек някъде там има своя мечта. Нещо, което да подобри в самия себе си, в живота си, в стандарта си и в всичко, което го заобикаля. Другия въпрос е обаче дали е готов това да се случи. Дали може да си го позволи в главата, дори да го помечтае. Това е по-скоро въпросът всеки, който трябва да се зададе. Но нека да видим за какво мечтаем всички ние. Да имаме хубаво семейство, да имаме хубав дом, ако може да е къща, би било чудесно, да имаме хубава кола, да пътуваме по различни дестинации. Аз вярвам, че сигурно 99% тук от хората, които сте, обичате да пътувате. Аз мечтая, обожавам да пътувам, мечтая да обикалям по света, макар че сега с днешното положение не ни остава друго, освен да пътуваме и само из съзнанието си, из въображението си. Но да бъдем свободни, някой мечтае за добра кариера, за повече пари, за някакъв вид свобода и така нататък. Горе-долу това, което виждате на слайда, описва 99% от мечтите на хората. Всеки има нещо, което ще намери в този слайд. Нещо, което му липсва или нещо, което иска да подобри. Но за целта това да се случи, има една формула, която трябва да е в синхрон с целия ни начин на живот, за да сбъдваме мечтите си. На първо място, това е да сме здрави. Здравето го слагам на първо място, но аз мисля, че и трите неща са равнопоставени и едно без друго не може. Защото познаваме много здрави хора, които не са щастливи, които са бедни, които по никакъв начин не са удовлетворени от този начин на живот и дори мога да кажа крайната дума, дори са нещастни. Трябва да бъдем здрави, окей, започваме с здравето, да имаме пари, всеки според своите нужди, според своята визия. Нали, не искам да чувам приказки, не ми трябват много, трябват мери колко си. Колкото и да ти трябват,
трябва ти. Дали ти трябват 1000 лева на месец или 1 милион на месец, на всеки човек му трябват пари. Всеки според своите нужди, пак казвам. Защото ако ние сме здрави, но нямаме пари, не можем да се грижим за семейството си, не можем да пътуваме, не можем да имаме хубав дом и всички тези неща, които показах. И третия фактор от формулата, това е да имаме време. Времето е много сериозен фактор, защото вярвам, че всеки един от вас познава хора, които са здрави, които имат пари, обаче нямат свободно време да погледнат своите деца, своите приятели, семейството си, да отделят време за своите любими занимания, хоби и всичките интереси, които имат. Де факто, времето е голям кът. Времето е най-ценният ресурс в днешно време. Или, пак казвам, едно от трите неща, ако липсва, не можем да изпълним формулата. Това е формулата, не можем да изпълним нашия щастлив живот, мечтания живот. Не можем да го постигнем. Има хора, които имат много свободно време, нямат пари. Има хора, които имат много пари, нямат време. Има хора, които имат и пари, и време, нямат здраве. Така че не бих ги подредил 1, 2 и 3, а по-скоро бих ги сложил и трите на кантар и трябва човек да се стреми към трите едновременно да го постигне. С днешния вебинар вие ще получите информация как човек може да постигне и трите, естествено ако се потруди, ако отдели достатъчно време да го постигне това за себе си, за своя живот. Защо обаче не се получава при голяма част от хората? Искам да ви покажа. Със сигурен съм, че много от вас го знаят, но нека да си го припомним, нека да го осмислим, така да осъзнаем какво се случва в нашето ежедневие, в нашия живот. Раждаме се, всичко е добре, готино е, грижат се за нас родителите. След това ставаме на 7 години, отиваме в първи клас, започваме да учим и там започват да ни казват, че ние трябва да бъдем отличници, трябва да имаме шестици, че трябва да нямаме двойки и така нататък. Лично аз, признавам се, никога не съм бил добър ученик, никога не ме е влечало да ходя на училище, защото не ми е било интересно. Но това съм аз. Но, какво правят с нас в училище? Те ни превръщат в хора, които нямат право на грешка. Де факто, ако ти сгрешиш, ти пишат двойка, това те потиска, това започва да ти създава комплекси и ти казваш, че ти си негоден. Добре, нека да разсъждаваме всички заедно. Ако аз съм добър математик и те ме карат да уча физика, да уча химия, да уча история, да уча география, биология и така нататък, защо трябва да влагам аз толкова много време, усилие и енергия да получавам някакви оценки, защото това са само едни оценки, те няма да ми вършат никаква работа в моя живот, вместо да ме насърчат да се развивам в математиката, да стана добър математик, после да ползвам тази математика в живота си, да бъда полезен на себе си, на обществото си. Забележете, идват 10 учителя, един е по биология, другия по химия, физика, география, история и така нататък. 10 човека, които са на възраст от там 25 до 50 години, хора, които натрупали много информация и знания, дават на един човек да научи всичките тези 10, като 90% от цялата тази информация няма да бъде нужна в нашия живот от тук нататък. Това много съм го мислил, още когато бях дете и бях малък, аз усещах с цялото съзнание, с цялата си същност, че нещо не е наред. Не е наред в тази система, не го разбирах, не можех да го дефинирам, беше ми непонятно и беше трудно за мен. Но в годините, когато започнах да пораствам, да почвам да чета някаква друга литература, да почна да работя със себе си, аз започнах и да разбирам счупената система. Защото продължаваме нататък. Завършваме училище и трябва да отидем в университет. Това е много важно да отидем в университет, защото ние трябва да имаме сигурна работа, да имаме професия и така нататък. Задавам ви един въпрос. Колко човека познавате, които са завършили университет и работят по своята специалност? Те са дали 5 години от живота си, инвестирали са толкова много пари, техните родители, толкова много време и енергия да работят сервитьори, бармани, продавачи на дрехи и така нататък, или каквото им дойде. Защо тогава тези 5 години са инвестирани от живота им? Замислете се тази система, този модел как гарантира 95% провал. Така, окей, завършваме университета, 45 години, ние работим някаква работа, която не ни харесва, която не ни удовлетворява, която
Дори даже в някакви случаи не понасяме. Защо? За да си плащаме сметките, въртим това колело постоянно като хамстер в въртележката, за да можем на 65 години да сме живи и здрави, да се пенсионираме и да взимаме 15 години пенсия и това да е целият ни живот. Само се замислете колко е тъжна тая картина, която виждаме в момента. И това го ползват голяма част от хората. За съжаление. Как ви звучи, скъпи приятели, да може да работите там, където вие искате, с когото вие искате, както на вас ви харесва, докато си пиете кафето сутрин пред лаптопа, на дивана, с вашия любим или любима, докато сте в парка с децата, на море с семейството, в колата, докато сте в задръстване. Как си представяте, че ако може да работите по този начин и да печелите пари, не ви трябва шеф, не ви трябва работно време, не ви трябва работно място, би ли било добре за вас? Само се замислете. Би ли било добре за вас? Това е днешното време, това е 21 век. Преди време, аграрната епоха, след това индустриалната епоха, днес живеем в информационна епоха и ние трябва да го разберем много бързо, защото то вече е настояще, то не е дори бъдеще. Това е днешното време. Професии отпадат, много професии отпадат. Затова, дали ще ходим в университет да учим за някаква професия, която после няма да ни върши никаква работа, това е наш избор. Кой съм аз и защо ви дрънкам всичките тези неща? Искам да се представя. Казвам се Теодор Недялков, бронзов лидер на организация. 9 години, повече от 9 години аз съм партньор с компания LR. Ще разкажа накратко малко за себе си, за да видите как аз също сбъдвам своите мечти благодарение на компания LR и това, което тази вечер ще ви покажа. Всичко започна 2011 година, подписах си молбата за сътрудничество, това, което всеки един партньор прави. Подписва си своята бланка за сътрудничество, избира си своя първоначален пакет и така започва. Всички имаме равен старт и еднакви възможности. Така беше началото. 2011 изглеждах по друг начин, имах друга визия, имах друг начин на мислене. Изобщо беше нещо различно. Дойде в момент, в който аз бях останал без работа, или по-скоро бях вече предизвестен, че от 1 август, моят рожден ден, аз ще бъда вече безработен и трябваше да си търся някаква работа. Обаче аз цял живот съм търсил възможности. Винаги съм бил отворен за някакви възможности за бизнес, за нещо да работя за себе си. Винаги преди съм ходил по интервюта, където да бъда тип, как се нарича, фрилансър, нямам представа да се разполагаш ти с времето, да работиш когато си искаш ти, както си искаш и така нататък. Това е било, винаги ме е привличало. LR достигна до мен 3 пъти и 3 пъти го отхвърлих, защото ми беше представена козметика, беше ми представен каталог, и аз се представя, че трябва да бъдат дистрибутори и така нататък и така нататък. Масовото схващане на повечето хора, както беше и моето. Затова днес искам да ви предам една информация по един различен начин, за да разберете, че това, което предполагам или мислите, че знаете за LR, е нещо може би доста по-различно. Останах без работа, взех това колело на заем от един мой приятел, това беше мой колега, защото взеха ми служебната кола, взеха ми сигурната заплата, взеха ми служебния телефон и както имах една сигурност в живота си, аз се оказах без абсолютно никаква сигурност. Всичко ми взеха и започнах LR точно в момент, в който аз бях безработен и с това колело стартирах своя бизнес на мой рожден ден. Така, това беше моята първа цел и мечтах да стигна до Volkswagen Polo, защото компанията има и автомобилна концепция, след малко ще ви покажа всичките подробности и това беше моята първа цел. Аз ставах и лягах с мисълта, че искам да махна това колело и да си сложа чантата в багажника. Това го визуализирах нон-стоп, защото да обикаляш цяла София с една чанта, вътре да имаш материали, да имаш каталозите, брошурите, бизнес оборудването и да презентираш на всеки един човек от
единия край до другия край в 40 градуса жега, нали, някакси не е много комфортно. По-комфортно би било чисто нов автомобил с климатик, да ти е готино, да ти е приятно. Другото, което мен ме привличаше в тази цел е, че за първи път имах възможността и шанса да имам чисто нов автомобил, личен, чисто нов, което наистина беше много готино за мен. Казах си, окей, започвам и стартирах с колелото, започна да обикалям от човек на човек. Той ми каже не, оня ми каже не, скептични, другия казва това са глупости, не се занимай с това, кога ти дадат колата, ела ми се обади и така нататък. Всичките тези неща, които срещат всички нови партньори в момента и които срещаме и ние естествено, но даже имаше хора, които ми казаха, когато вземеш колата, когато вземеш полото, обади ми се, защото никой няма да ти даде кола. След 11 месеца аз постигнах а, първата си така цел и мечта да имам чисто нов автомобил. Това е Volkswagen Polo. Най-интересното е, че аз влезнах още първия месец в нивото, затвърдих го, трябваше да дойде колата, обаче по стечение на обстоятелствата, смяна на директорите, смяна на лизинговите условия с Porsche лизинг, забавиха ме още около 9 месеца. Само се представете, аз 9 месеца, толкова много чаках тази кола, толкова много исках да покажа на всички, че това е реално, че това може да се случи и 9 месеца ме забавиха. Та на 11-тия месец тържествено, виждате на снимката, голямо щастие, взех първия си автомобил от LR. Това обаче вече е една голяма сбъдната мечта и то точно след 22 месеца. 11 месеца по-късно от Volkswagen Polo. За 22 месеца аз вече имах два чисто нови автомобила, Volkswagen и Mercedes, чисто нов Mercedes. Това беше нещо велико. В момента вече не е толкова впечатляващо в България, защото те Mercedes се раздават а, повече дори от Volkswagen, както бяха преди, но за това време беше нещо наистина велико, а за мен беше просто фантастично, нещо невероятно. Виждам си колата и знам, че аз тръгвам и влизам в чисто нов Мерцедес, който е лично мой, който съм мечтал, за който съм дързал, естествено благодарение на целия екип. А, това се случва само единствено с екип. Ти сам като човек не можеш да го постигнеш сам, но твоето решение и твоята мотивация ще те доведе до хората, които и те искат. Никога няма да забравя този момент. 22 месеца, замислете се, без да имам опит, без да разбирам от бизнеса, без да имам някакви, кой знае какви способности и качества. Просто имах мечта, дерзаех като луд, действах всеки божи ден, слушах какво ми казва спонсора, нищо не отклонявах от пътя. Това, което ми каже, аз това правя на 100% и резултата е на лице. Оттам вече започна един различен начин на живот. Започнах да ходя по академии, по чужбина, по някакви международни сцени. Виждате българското знаме, когато ме изкараха на международна сцена. Титла ми връчиха в Атина, това беше тим лидер в Атина пред 5000 души. Най-различни мероприятия, академии, които аз попаднах в един различен свят, който наистина дори не съм си го и представил. Тук друга титла за Орга лидер. Бях завода на Мерцедес. Най-различни балове и събития, на които срещаш звезди. Ето тогава Каролина Куркова беше наш партньор, имаше своя ароматна серия. Аз се докоснах до звезда на Victoria's Secret, или по-скоро тя се докосна до мен, помоля ме, искаше снимка и тази снимка е благодарение на това, че все пак аз съм един кавалер и не мога да оставя Каролина Крукова да не се снима с мен. Естествено, че се шегувам. Виждате в Берлин българското знаме, това беше голяма гордост за мен, пред около 3000 души да те изкарат с българското знаме. Наистина беше нещо феноменално. Брус Уилис видях на живо, той също беше на събитие. Бил съм на много различни грандиозни балове, на най-различни места, семинари, обучения, мероприятия. Бил съм няколко пъти в завода, видял съм целият производствен процес, това днес, което ще ви покажа, аз съм го видял, как се произвежда, как минава до дадения продукт, за какъв контрол става въпрос и това ти дава едно спокойствие на увереност и
трети чисто нов автомобил от LR. Само се замислете за 8 години или 7 години и половина, не си спомням вече. Да, преди 7 години, преди 2 години, значи на 7-та година, аз вече съм имал 3 автомобила, чисто нови, а преди си купувах коли на 10 години и викам, абе те са запазени, готини са, има климатик, има ел стъкла, нов нос и така нататък. Само в България има една приказка, с която много се забавлявам. Когато някой си купи кола и като каже на своите приятели, купих си нова кола и те го питат на колко годишна е. Нали, това само в България го има. Тук обаче в LR няма подобно нещо. Чисто нов автомобил, взимаш си го и ти си първия собственик вътре. Нещо, което наистина е впечатляващо. И това може всеки човек да го постигне. 2019 титла бронзов лидер на организация, това е връчването на титлата. Глобална лидерска конвенция в Франкфурт. Балове, виждате, смокинги, красота, нещо наистина грандиозно. Потапеш се в един различен свят. Отляво виждате, съм се снимал с милионери от компанията. Този човек горе, който виждате, е човек с 200 000 евро на месец доход. 200 000 евро. И естествено отдясно виждате бъдещите LR милионери. Както ви казах, човек трябва да мечтае, да има голяма визия, да е вдъхновен и да вярва, че това може да се случи и на него. LR е шанс за промяна. Сами може да видите голямата промяна, чисто визуално. Тези, които ме познават от преди и сега, могат да разберат, че и ментално има промяна, и духовно има промяна, защото този бизнес е може би най-добрата школа за себепознание, за самосъвършенстване и за личностно израстване. LR е шанс за промяна и всеки човек, който го грабне, той може да промени себе си, а когато промениш себе си, промениш и начина си на живот. Стига съм говорил за себе си, да продължим нататъка с презентацията на самата компания, да ви разкажа кои са плюсовете и ползите за всеки един от вас. Ние работим с LR Health and Beauty, това е голям немски производител. Повече от 30 години сме успешни на пазара и развиваме на 28 европейски пазара, може да видите знаменцата, сигурно не се виждат добре, но 28 държави са в Европа, на които ние ползваме едно и също качество и развиваме успешно бизнеса там, като всеки един партньор може да развива този бизнес. Пак ви казвам, затова казах международен вебинар, защото виждам хора от Германия, от Испания, от Чехия, от най-различни държави, така че това е един международен бизнес. Така, в нашия асортимент ние имаме продукти, които са здраве и хранене, грижа за тялото, продукти, които се търсят постоянно. Това е много ценно и много важно човек да го знае, защото това са продукти, които ние ще ползваме ежедневно, цял живот, до края на живота си, което означава, че това са едни парични потоци постоянно към нас. Така, повечето хора, всички знаем, че ползваме парфюм. Не казвам всички, че ползват, но повечето хора ползваме парфюми. Ние стартираме 85-та година с парфюми, като си партнираме с известни личности. Една от известните личности, това е Брус Уилис. Имаме на година продажби от над 1 милион и 500 хиляди, милион и половина парфюми, които се продават от компанията. И тук не може да видите, но по принцип има една графика. Нашите парфюми са с много по-високо съдържание на етерични масла, отколкото тези на пазара. Защото ние сме само с оде парфюм, ние нямаме тоалетна вода. Така, в днешно време хората полагат все повече грижи за своята красота, не само мъже, също така и жени. Не само жени, също така и мъже, извинявайте. В днешно време вече ние мъжете също отделяме време за нашата красота и младост, така че ние имаме професионални уреди и това е един от тях, професионално почистване на лицето с Zeitgard, който почиства до 10 пъти повече в дълбочина самата кожа. Характерното за този уред е, че
е осцилационно движение. Сами виждате четката стрелките, тя трепти, не се върти за да уврежда кожата, а просто вибрира и вграденото сребро, което е патентована формула Microsilver Plus от компания LR. Също така имаме продукти за красота. Де факто ние можем да развиваме, всеки един човек може да развива трайно пазара за красота, където се изливат много, много, много пари. Продуктите са на много високо качество, имаме на основата на алоe вера, имаме анти-ейдж, имаме най-различни технологии. Един от топ-селърите, с който ние се гордеем супер много, това е LR Gel. Това е гелът за пиене на нашата компания. Над 61 милиона виждате на слайда, над 61 милиона продадени бутилки имаме до момента. Така, има 5 предимства, които искам да изброя, които отличават нашия гел за пиене от тези на пазара. Първи, използва се само Aloe Vera Barbadensis Miller. Това е царицата на алоето, има над 300 вида алоe по света, но Aloe Vera Barbadensis Miller е царицата на алоето и ние използваме само чистия гел от алоето. Алоето се отглежда в Мексико, в специален климат, субтропичен, нали, защото има хора, които казват, че имат алоe в къщи, на терасата и така нататък. Това е различно алоe. То вирее в различен климат. Третата така отличителна характеристика, че е без алоин. Да обясня какво означава алоин. Алоина е алерген, който се съдържа в кората на алоето. Затова, както виждате на слайда, се маха самата обвивка, за да се извлече чистия гел и да се махне да се отстрани този алоин. Четвъртата характеристика, това е сертификат Fresenius, най-строгия сертификат за качество и ние сме единственият гел за пиене, който има този сертификат. Имаме 5 вида алоe, Aloe Vera Gingival, с Gingival мед, с мед, с праскова, с коприва и Freedom, който заставите. За повече информация посетете наш вебинар за продуктите или попитайте човека, който ви е поканил да ви изпрати повече информация. И петата характеристика е, че ние имаме собствен завод, собствена база за производство на алоe вера и това е най-модерната производствена база в Европа. Най-модерният завод за производство на алоe вера. Както видяхте на снимките, аз съм бил няколко пъти в завода и съм видял целият този процес. Мога да ви разказвам много за посещението си в завода, но наистина на най-високо ниво е производството на всички продукти, а това е супер модерен завод за производство на алоe вера. Окей. Така, показах ви завода. Имаме и най-модерния изследователски център. Това е нещо, което ние се гордеем, защото са наляти много пари и други брандове дори си носят продуктите в лабораторията, за да се изследва в този изследователски център, да се изследва качеството на самите продукти. Показах ви компанията. Сега искам да ви покажа вече вашата полза, като партньори на компанията или какво дава LR на всеки един човек. LR дава 3 възможности. Тук е хубаво да се концентрирате, за да разберете истинската си полза за вас самите. Първа опция. Първо, компанията ти дава възможност да си отвориш личен код. Този код ти дава тези 3 възможности. Да си VIP клиент, да си търговец и да си предприемач. Това са 3 опции, които дава кода и това трябва да запомните като предимства. Всеки човек вече избира към коя опция да се насочи. Аз ще ви ги представя и трите, за да ви дам малко повече информация. Така, какви са ползите на VIP клиента? С твоя личен код VIP клиента си пазарува директно от производителя, от завода, от LR, директно от Германия и компанията му доставя продукта на вратата. С Speedy работим в България, в други държави, с DHL и съответната държава вече според куриера. Но LR доставя продукта на човека лично.
По този начин с кода спестяваш 40% и печелиш качество. Това е една голяма полза за всеки човек, който иска да бъде VIP клиент. Защо? Сега ще ви покажа. Ние всички сме запознати с търговската марка, с търговската верига и всички сме част от тази търговска верига, но сега взимаме продукти за здраве и за красота, такива каквито компанията предлага. Какво се случва? Ние като клиенти отиваме в магазина и си купуваме даден продукт. Но този продукт преди магазина има търговец на едро, складове, представителства, вносители, реклама, търговска марка и чак тогава някъде е завода. Де факто тази дълга верига, която слага надценки на цената, утежнява цената на крайния клиент. И ако приемем 100 лева, вземем 100 единици като едно число да е кръгло, защото за България едно семейство харчи около 100 единици на месец за такива продукти за здраве и за красота, 20% са в завода, а 80% се разпределят по тази верига под формата на услуга. Ето това е много просто и това всички го знаем, но може би не сме се замислили. Каква е разликата в нашия случай? Компанията LR е и търговска марка, няма реклама, ние сме рекламата, няма вносители и компанията дава възможността на всеки човек, на този VIP клиент да пазарува директно от завода своите 100 единици, само че тук вижте каква е голямата разлика. 56%, 56,3% LR задържа за производство на своя продукт и тук говорим за 5 пъти по-високо, за 3 пъти по-високо качество. Както ви казах, спестява 40%, защото в каталога цените са с 40% нагоре, а тук печелиш качество, защото си пазаруваш за парите, пазаруваш много по-високо качество. Окей. Сега преминаваме към търговец. Какви са ползите на търговец? Този, който избере тази възможност, печели със своя код 40% марж. Де факто. Давам ви един пример. Търговецът купува за 100 лева от завода, продава с 40% печалба за 140 лева, което в случая 40 лева е неговата чиста печалба. Едва ли тук има нещо толкова сложно, което човек да не може да разбере, но въпреки всичко аз искам да го обясня доста по-подробно. До тук е ясно. 100 лева взимаме, 140% наценка продава търговеца и 40 лева му е печалбата. Колкото повече клиенти, толкова по-добре. Ако направи 1000 лева за един месец покупки от завода, продава за 1400, 400 лева му е печалбата от продажбите. Сега, тук вече внимавайте върху какво искам да обърна внимание. Освен тези 400 лева печалба, виждате на слайда, че 1000 лева са подчертани. Тези 1000 лева влизат в една специална бонус скала от 3 до 21%, като компанията, за да бъде всичко равно, уеднаквява валутата в PV и тя е PV. Много просто. Едно PV, ще го вземем, е равно на 1 лев, за да бъде лесно за смятане и да усвояване на принципа. Защото да кажем има евро, има рубли, има турски лири, има левове. Компанията е уеднаквила всичките валути в PV и всичко е равно. Едно PV, пак казвам, е 1 лев. И тези 1000 лева или тези 1000 PV влизат в тази бонус скала и LR ви плаща допълнително 9% бонус върху тези 1000 лева, което е още 90 лева. Ето, видяхте 400 лева, това, което е обградено от клиентите, това е вашата разлика, тази 40% надценка и 9% компанията плаща бонус върху тези 1000, което е още 90 лева или общо това прави 490 лева. Окей. Третата възможност, ето тук е по-различната част на нещата. Тук пропускат 99% от хората да разберат и да вникнат
в този принцип. Тук вече е бизнеса. Тук са големите неща, а, големите пари, бонусите, колите, а, при пътуванията, всичко е тук, да знаете. Но всичко пък започва от първата стъпка, като нас, че ние сме нашия първи лоялен клиент, нашия VIP клиент, нашия най-добър клиент на собствения си бизнес. Така че всичко започва от първата стъпка. Но да преминем на третата стъпка. Това е предприемач. Предприемачът какво прави? Той търси 5 ключови човека, партньора, които да станат част от неговия екип, да ги присъедини в неговия бизнес. Тези ключови партньори имат свой личен код. Сега тук много добре се концентрирате върху това, което искам аз да ви обясня. Тези ключови партньори, единият ще е VIP клиент, втория ще е търговец, третия обаче виждате, че и той е избрал като теб да развива и той бизнес, и той да прави мрежа и е присъединил 3 човека в екипа. Четвъртия пак е VIP клиент или търговец и петия също е избрал бизнеса и той прави същото и присъединил 2 човека. Тук най-хубавото нещо, сами виждате, че всеки независим партньор и има собствен номер, но най-грандиозното нещо е, че LR обслужва всички хора в мрежата и във всичките държави. Предприемачът не се занимава с дистрибуцията на продуктите и не разнася той продукти, не ги праща той, а това го прави компанията. Така, това е голямата сила на предприемача. И сега искам да ви покажа. Най-голямата сила на LR бизнеса. Намираш 5 ключови партньора. 5. И им показваш и ги научаваш как и те да присъединят своите 5 ключови партньора. Всеки прави едно и също. Това се нарича мултипликация. 5 по 5 станаха 25 човека. Тези 25 човека са научени и те да присъединят своите 5 ключови партньора. Станаха 125. 125 души по 100 лева, нали, това, което говорихме, по 100 лева пазаруване от завода, оборот е 12 500. 12 500, тук вече не говоря изобщо за продажби. Значи трябва в момента да изключите думата продажба. Тук говорим за изграждане на мрежа и на бизнес. Тези 125 човека по 100 лева компанията ги обслужила. Те са в най-различни точки на България и на Европа, в най-различни държави и градове. LR им доставя своите продукти. Оборота вашия е 12 500. И имате бонус по банков път 1000 лева или ако сте по Fast Track е 2000 лева бонуса. Какво означава Fast Track? Сега след малко ще ви покажа. Плюс и в двата случая имате автомобил Mercedes. Това е важното, което трябва да разберете. Може да се случи в рамките между 6 месеца и 1 година, ако следвате строго стъпките на системата и се придържате изцяло към тях. Лично аз това съм го направил за 5 месеца. Без система, без инструменти, без Fast Track, без AutoShip програма. Само си го представете. В момента имате всичко наготово. Това е истинската сила на мултипликацията. Така, първата титла е младши менеджер. Виждате на екрана. Тук, освен че вие получавате, ако сте по Fast Track 500 лева доход, имате и тук ви се отваря и първото ниво за автомобил, за автомобилната концепция и това е Volkswagen Polo. Следващия автомобил, това е Mercedes, е на ниво младш лидер на група, където вече имате служебен автомобил Mercedes A-клас. И за Fast Track програмата искам да поговоря. Тя е гениална, ние сме супер вдъхновени от нея. Вече 3-та година компанията я пуска. По принцип няма такова понятие за гарантиран бонус, но това е революционният модел на нашата компания и ние много се гордеем с тях. Условията на тази програма са първите 3 месеца човека да
влезе в първо ниво младши менеджер, както го виждате на екрана. Влизате, това става с двама човека, по 2000 PV оборот и вие сте на ниво младши менеджер с 500 лева гарантиран доход плюс 150 лева бонус автомобил. Менеджер, второто ниво, е да помогнете на тези двама души във вашия екип и те да влязат в програмата Fast Track, те да печелят по 500 лева, вие тогава печелите 1000 лева плюс 300 лева бонус автомобил. Значи на първото ниво е 150 лева бонус на автомобил, след това са 300 лева бонус автомобил Volkswagen Polo. И на третия пример, или на третото ниво, вие помагате на тези двама души да се качат на горното или помагате на още един и той да влезе, да стана трима на младши менеджер, тогава вие печелите 2000 лева гарантиран доход плюс Mercedes A-клас. Ето това е принципа на Fast Track. 12 месеца след това, влизайки в тази програма, вие печелите гарантиран доход между 500 до 2500, защото има и четвърто ниво. Аз ви показвам само трите нива в момента. Така, LR за 2019 имаше 108 партньора в България с Fast Track и 30 партньора в нашия екип Inspire, като бяха изплатени 403 000 лева само по тази програма. Забележете, 403 000 лева 2019, сега ще видим за 2020 цифрите. Над 8000 партньора в България, над 3 милиона изплатени бонуси. Показваме малко статистика за България, за да разберете компанията, къде се намира, какво прави, какви успехи има след 11 години на пазара в България. До момента през 2020 35%, само забележете, 35% имаме повече продажби от 2019 година до момента. Не знам как ще финишираме, само знам, че тази година направихме още един рекорд. 2019 беше рекордна, тази направихме още един рекорд. Така. Повече нови сътрудници 47%. 47% повече нови сътрудници спрямо 2019. И 47% повече поръчки спрямо 2019. Това е нещо уникално. LR организира и пътешествия на лидерски нива. Даже сега трябваше да бъдем на Кориз септември месец, но ситуацията е такава, че Кориза не се размина. Организира и много партита. Там оказва признанието на своите партньори и също така там може да се запознаете с много успешни хора и много лидери. Както видяхте, аз на снимките с едни от най-успешните хора, мултимилионери, съм се видял точно на такива партита. Дори тази снимка отдясно, ако помните визията, беше от последното събитие, на което ние бяхме в Германия. Така, най-хубавото тук е, че вие имате лична подкрепа от успешните хора в бизнеса. Това е вашия спонсор, това е вашия лидер и това е целият екип. Така, ние имаме специални инструменти, чрез които да подкрепяме своите партньори. Имате готови обучения и семинари, имате видеа за самообучение. Сега до края на годината пускаме новия ни сайт, в който ще имаме тренинг центрове, конкретни стъпки, които трябва да минете. Ще имате начин, чрез който вие да развивате вашия бизнес много лесно и много бързо. Всичко ви е наготово. Имате LR My Office, дигитален бизнес инструмент, собствен сайт, помощни материали за продажби, печатни материали. Всичко това се дава от компанията и от нас като екип, защото компанията има сайт. Ние също имаме сайт, който помага на нашите партньори да се развиват. До края на декември това ще бъде вече официално. Ще стартираме новия си сайт. Всичко е наготово. От вас иска само да бъдете мотивирани. Ето, може да видите и какви събития предстоят. Няма да ги изборявам. Те са супер много. Интересувайте се от човек, който ви е поканил. Имаме продуктови, имаме още такива информационни срещи, семинари, имаме обучение на най-различни нива. Това е много важно.
според нивото, имаш конкретно обучение, имаш пълна подкрепа по пътя на твой успех. Пълна подкрепа. Това е нещо много ценно и всеки човек, който а, се е сблъскал с даден бизнес или с а, нещо ново в живота си, знае, че ако има някаква подкрепа от някой, който вече има опит, който е заинтересован да ти помогне и да ти даде най-доброто, това е безценно. Или мога да дам пример, все едно ти искаш да станеш добър боксер и идва треньор, който те тренира постоянно, който те учи, който ти дава цялото ноу-хау как ти да станеш добър. Така, продължаваме нататъка с ново вдъхновение напред и нагоре. Ние сме компания, която е повече от 30 години на пазара, имаме успех. 95% от нашите продукти се произвеждат в Германия. Това са топ продукти Made in Germany, уникална концепция за автомобили, връчени повече от 18 000 автомобила, забележете, и са изплатени над 1 милиард и 500 милиона бонуси. Това е атрактивен модел за доходи. Това са неща, които компанията здраво е стъпила благодарение на своите фактори за успех и не случайно 35 години тя бележи такива успехи. Това е вашата кариерна стълба, нашата кариерна стълба, всички ние я ползваме. Първото ниво е младши менеджер и нагоре може да се развиваш до там, докъдето ти стига визията, без риск, свободно разпределение на своето време, работа от вкъщи, равни възможности, неограничени възможности, изграждане на международен бизнес, пак повтарям международен, защото и в момента нашия семинар е на международно ниво, безплатно обучение и работа в екип. Лидер на организация е нивото, в което ти подписваш за първи път договор с компанията и имаш точка, в която можеш да наследиш своя доход, което е наистина феноменално. Как се започва? Всички започваме, както казах, с равен старт. Това е стартова молба. VIP клиентите започват с 120 лева свободен избор, купуват си продукти и ползват, както видяхте, скъсяване на пътя на продукта, директно се пазаруват от завода на заводската цена. Хората, които обаче искат да започнат бизнес, там вече има специален бизнес пакет, който първо е 240 лева от компанията, но ние имаме разработен 246 лева, който носи 257 PV, или вие влизате веднага в първо ниво на бонус скалата, тази, която ви показах, като имаме конкретни продукти избрани. Програма AutoShip, това е програма за няколко месеца за пиене на алоe вера. Избирате се един от 5 гела за пиене според вашата нужда, или пък ако искате само профилактично, избирате си мед или коприва. Паста за зъби, за да ползвате да видите пастата с ребро, невероятна патентована. Алоe вера 2 в 1, душ гел за коса и за тяло, течен сапун, нежен крем, балсам за устни и пяна за почистване на лице. Това са продукти, които вие ще тествате върху себе си, върху устата, да пиете, косата, тялото, лицето, и това са продукти за цялото семейство. Не случайно сме ги подбрали. Това е бизнес пакета 246 лева и има и професионален пакет за бърз старт, който носи 585 PV и той влиза директно, той ви поставя директно във второто ниво на бонус скалата 6%. И двата пакета, след като започнете, компанията вече ви връща определена сума пари. Този пакет струва 700 лева и включва всичко, което виждате. Уреда за почистване с 2 четки с 2 препарата за чувствителна и за нормална кожа. Чантата с алоe вера. Алоe вера чанта, тя е вътре с няколко продукта. Мисля, че бяха 9 или 10 продукта с алоe вера. И имате и 5 хранителни добавки. Алоe вера с коприва, омега-3, коластра, пробаланс и пробиотик. Това е на цена 700 лева и сте оборудвани и стартирате бързо. Имате не цялото, но имате голямо оборудване за вашия бизнес. Искам да отдам признание на шампионите в екипа през ноември, да ги поздравим, хората, които постигнаха първото ниво 9-11%, ниво, в което получаваш първите 100-200 лева по банка от компанията и влиза в специални обучения на екипа. Ние ще имаме такова обучение за тези партньори този месец. Моля,
следете кога е обучението, вижте програмата и присъствате на всички обучения. Ще имаме за младши менеджери, 9-11%, но да поздравим Снежана Китина от град Бобошево. Поздравление за нея. Мартин Здравков, град Белене. Симона Ангелова, град Варна. Маргарита Лалева, град Бургас. И Бедре Сабриели, Палма де Майорка, Испания. Както виждате, от различни точки и на България имаме и от Испания човек, който постигна 9%. Поздравления за всички. Пожелавам ви това да е първата стъпало и от тук нататък да вървите напред и нагоре, защото пътя е страшен, но славен. Запомнете го това нещо. Много ме вдъхновява това изречение. Няма лесно, но успехът със SEOR е за всеки. Запомнете, успехът е за всеки. Това е твоята възможност за по-добър стандарт на живот. Трябва просто да я грабнеш, да бъдеш постоянен и да бъдеш професионалист, да искаш да станеш професионалист. И един съвет, като за финал, който искам да ви дам от цялото сърце, скъпи приятели, колелото вече е измислено. Не измисляйте най-различни вариации на колело. Много хора идват в нашия бизнес с различен опит, със своя житейски опит, с своето самочувствие, че са успешни в дадена сфера, но запомнете, този бизнес не е познат за вас. И вие просто трябва да следвате конкретните стъпки, без да се отклонявате и съветите на успешните партньори в Inspire. Иначе ще изглеждате ето по този начин. Ще слагате някакви гуми, ще правите някакви ваши си изгъзици, ще се отклонявате от пътя, ще се лутате, ще се блъскате, ще падате, ще ставате и реално колко е просто да чуеш какво ти казва твоя спонсор, твоя лидер, успешните хора и ти да следваш едно към едно това, което ти казва. Не дейте да изглеждате ето по този начин. Колелото вече е измислено, системата е измислена, стъпките са измислени. Това, което вие си представяте, по всяка вероятност не е това, което е. И затова просто чуйте, направете го, много са прости нещата, трябва да се научите на две неща. Как да поканите вашите бъдещи партньори и как да им представите идеята за 15 минути. Това е много просто. Бизнесът е много простичък, но трябва да се научи, като всяко едно нещо. Сбъдваме мечтите си заедно. Запомнете, не сте сами, никой не е сам в този бизнес. Първо започваме сами, но имаш подкрепа на спонсори, на лидери, на екип. След това ти ставаш спонсор, ти ставаш лидер и ти ставаш подкрепата на твоите партньори. Така че добре дошли в нашия екип. Тези от вас, които искат да стартират, обадете се на човек, който ви е поканил днес, попълнете, изберете вашия бизнес пакет, стартирайте и отутре започнете да минавате първите стъпки обучение и да развивате своя ваш бизнес. Развивайте го там, откъдето на вас ви е кеф. Живеем в нови времена, живеем в времена, в които стандартният модел вече не работи от много години. Може да работите от вкъщи, от телефона си, може да работите ето от това устройство, държите го в колата, в джоба и вие да правите своя собствен бизнес. Да се работите от плажа, от шезлонга, от парка, докато си гледате децата, докато се разхождате със семейството в парка, може да го правите от всякъде. И пак повтарям едно нещо, сбъдваме мечтите си заедно и ние търсим хората, които искат да сбъднат мечтите си с нас. Не да убеждаваме тези, които са скептични или които не искат. Ако вие сте отворени хора и вие сте готови да започнете, сега е момента. Още тази вечер се свържете с вашия приятел или познат, който ви е поканил. Попълнете си вашата бланка, той ще ви консултира с първия пакет с продуктите и отутре започвайте първата стъпка към вашия нов живот и променете живота си завинаги. Чао! Поздравявам ви с една велика песен. Пожелавам ви хубава вечер, успешен месец декември и успешни нови предизвикателства, които ще се изправят пред вас. Весели празници от мен и до нови срещи!
comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying.